В училище всеки от нас носи нещо различно. Различен стил, различно мнение, различни мечти. Понякога тези различия се превръщат в причина за конфликти. В обиди, в пренебрегване. Насилието не винаги остава с едини. Понякога остава в думите, в погледите, в мълчанието. Но истинската сила е в уважението, в избора да спреш подигравката, да застанеш до някого, да кажеш стига. Уважението е избор. Избор да приемеш другия такъв какъвто е, избор да не нараняваш, избор да бъдеш човек. Всеки от нас иска едно и също. Да бъде приет, да бъде чут, да бъде уважаван. Затова нека помним, различията ни правят уникални, а уважението силни. Изборът е наш всеки ден.